Созопол е известен с три неща – стария град, каменните улици и това, че нищо не става бързо, особено рибата. Там хората не бързат, къщите са стари, дървени и стоят като спомен. Улиците тесни, а чайките викат, все едно плащат данъци. И ако минеш сутрин по кея, първо не виждаш риба, първо я помирисваш. По въжетата, не пране, по въжетата риба. И не е забравена, това е чирос. Риба, дето не се готви, а се възпитава. Чистиш рибата, после сол. И не малко сол. Сол такава, че рибата да се замисли къде е сбъркала в живота. После връзваш я с канапи, я закачаш навън, да я духа вятърът, да я пече слънцето. Да я гледат съседите и да питат, тая готова ли е? А ти, не, чакаме още. Стои дни наред, не я пипаш, само я гледаш. Като стане готова, не я пържиш, не я вариш, не й правиш сос. Режеш тънко, лук до нея и ракия. Чирозът не е ястие, чирозът е тест за търпение. А в твоя град, с коя вкусотия се гордеете най-много?